Здравейте, аз съм Учил Маринов. За вас разбрах от брат ми, Явор Маринов. Тук бях посрещнат много добре, с много внимание. Хотела, в който ме настаниха, също е добър. Погрижили се в лицето на Сенап за най-малките подробности. Транспорт, трансфер от хотела до клиниката. Клиниката също бяха много вежливи и внимателни. Като цяло съм останал много доволен и чакам да ми расте косата, за да видим крайния ефект, който се надявам да е отличен. Това е, което мога да кажа. Благодаря за всичко.